получавате червен картон още преди началото на днешния епизод. Здравейте, дами и господа! В съвместната рубрика между Диспорт и Сезам БГ Правилата на играта всяка седмица ви представяме заплетени футболни казуси. Днес ще си говорим за червени картони и то в интересен момент от мача. Всъщност, преди мача въобще да е започнал. Но няма как да оставим висящи казуса от миналата седмица. Тогава си говорихме за ъглофудър и нарушение в наказателното поле преди корнерът да е изпълнен. Нека се върнем в студиото на Диспорт, за да видим решението. Нека си припомним две ситуации в Германия. Виждаме как реферите отчитат нарушения в наказателното поле още преди ъгловият удар да се изпълни или точно в момента преди нападателя да центрира топката. Дори в един случай центрирането е факт, но явно реферът е дал сигнал по-рано. Налага се съдиите да обясняват решението на футболистите и ясно е, че показват жълт и съответно червен картон за по-тежка ситуация. Ние обаче ви питахме как трябва да бъде подновена играта. С дуспа или нов ъглофудър? Нека видим вашите коментари в YouTube, Facebook и TikTok профила на Диспорт. Какво мислите вие? Доста коментари в социалните ни канали, но повечето от тях са категорични, че дуспа няма. Играта трябва да бъде подновена с ъглофудър. Разбира се, има и мнение, че трябва да бъде отсъдена дуспа, тъй като нарушението си е нарушение. Но ми се струва, че в този казус отговорите от едната страна преобладават, а ние ще видим дали това е правилният отговор. Както видяхте от коментарите, повечето от вас дадоха правилен отговор. Наистина играта се подновява с ъглофудър. Напълно логично е атакуващия отбор да иска наказателен удар или дуспа, но въпреки че нарушенията са груби, като едното дори е гарнирано с червен картон, дуспа няма. А правилникът е категоричен – нов ъглофудър. Да, тук границата е доста тънка и момента на нарушението трябва да се хване точно преди изпълнението или непосредствено след изпълнението на ъгловият удар, ако е след изпълнението е дуспа, но преди изпълнението е ъглофудър. ВАР в тази ситуация може да помогне на съдиите вече. Днес ще обърнем внимание на нещо любопитно, но пък случило се скоро. Ще ви покажем как футболист може да бъде изгонен от игра преди началото на матча, а и още на загрявката. Имаме два подобни случая. Единият е от 2017 година, когато Патрис Евра напада фен на Марсилия, който го обижда. Това се случва по време на загрявката. Евра обаче е резерва в матча срещу Виктория Пилзен от Лига Европа. Когато подобна ситуация се случи преди съдята да изведе двата отбора за началото на матча, той играчът се отстранява от стартовия състав или резервите без официален картон, само с доклад. Има и друг вариант. След изваждането на двата отбора от страна на съдята, той може да покаже червен картон преди началото на двубоя. Това се случи през декември 2021 година, преди няколко месеца в матча за Суперкупата на Парагвай. Реферът на двубоя изгони футболиста Жуан Фернандес от Серо Портеро. Той е отстранен още преди началото на матча, тъй като показва обидни жестове на публиката на съперника. Тази ситуация се вижда от ВАР, реферът му показа червен картон преди началото на матча и го отстрани. Ето ги въпроса, който ви задаваме в момента. Когато бъде показан подобен червен картон и отстраняване на играч преди началото на матча, отбора остава ли човек по-малко или започва срещата с 11 играча? Този отговор търсим от вас като коментар в Facebook и в YouTube канала ни. Нека видим дали познавате играта в футбол. Вече видяхме, че в футбола червен картон може да бъде показван в най-различни ситуации, дори не е задължително футболиста или официалното лице да бъде на терена. Видяхте, че и преди началото на матча може да бъде изгонен играч. Нека все пак припомним въпроса, който ви задаваме. Ако футболист бъде отстранен преди началото на матча, отборът започва ли с човек по-малко или не? Започва си с 11 човека. Този отговор търсим, коментирайте в YouTube и в Facebook. Разбира се, рубриката Правилата на играта ви показва всяка седмица интересни казуси, които ще покажат дали вие сте специалисти в играта в футбол, а може да научите и нещо ново. Правим тази рубрика с партньорите от Сезам БГ, а спокойно може да посетите и техния канал Футбол без задръжки, където коментираме всяка една тема от света на футбола. Днес е сряда, очаквайте ни следващата седмица, когато ще дадем отговор на този казус
и ще ви представим новата ситуация.